Намираме се в село Лозен. Зад мен и около мен може да видите останките от паметника на Съветската армия. И тук е момента, в който да задам риторичния въпрос: каква е точно разликата между талибаните, които унищожаваха артефактите в Близкия изток, и каква е разликата между тях и нашите български розови талибани в лицето на ПП, ДБ, ГЕРБ, ДПС и цялата останала евроатлантическа пасмина и сволоч. Няма разлика и около мене виждате унищожаването на историческото ни наследство, добро или лошо, конфликтно или не, не трябва да се случва. Виждате в каква ситуация се намира цялата ни държава и състоянието на държавата ни може да бъде обрисувано с това нещо, което е около нас. Защото, освен всичко друго, основният довод на българските талибани, които унищожиха поредния паметник, защото той не е само той, беше, че конструкцията е опасна, напукана и всеки момент ще падне. За основен мотив се показваха и се казваше, че краката на войника са напукани и той всеки един момент ще падне. Само че в момента може да видите директно в какво състояние и как са направени краката. Вътре са пълни с бетон. Включително за по-голяма якост има и железопътна релса, която е сложена. И двата крака. Ето го втория крак. Той е по аналогичен начин, по същия начин пълен с бетон. Не това като водеща причина обаче истината. Истината е, че за да се докажат пред евроатлантическите си началници в Брюксел, в Щатите, и за да направят така, че да изпълнят някакви свои имагинерни обещания, то не им остана и друго. Махнаха Гешев, махнаха паметника на Съветската армия и тук е въпросът, питам, какво точно имат повече да правят ПП и ДБ. Защото областният управител, който изпълни тази поръчка, за награда получи депутатско място. И в 50-то народно събрание госпожа Тодева е народен представител от ППДБ. С какво ще бъде запомнена в 50-то народно събрание, ще ви кажа, с едно абсолютно нищо. Седейки на последните редове и мишкувайки там, нищо. Обаче за сметка на това пък ще бъде запомнена с сигнал, който пуснахме ние до икономическа полиция във връзка с съмнения за злоупотреби със служебно положение, във връзка с това, че има доказателства за корупционни практики, защото само скелето, което в момента огражда остатъка постамента на паметника на Съветската армия, струва 36 000 лева на месец. Оградата и тя е няколко хиляди лева на месец. Отделно да кажем, охраната на това, което останало като постамент, на месец струва на данъкоплатеца от държавния ни бюджет 10 000 лева. Само че знаете ли колко човека пазят въпросния постамент? Нито един. Срещу 10 000 лева получаваме 3 камери, които се наблюдават евентуално някъде. Дали някой ги наблюдава, нямам никакво представа. Всичко това нещо на месец, всеки месец, само от скелето ни струва 30 000 лева повече, отколкото би трябвало. Защото въпросното скеле може да бъде взето от тази фирма доставчик срещу 5 000. Нужно е само да влезете на сайта, дори не и в дългосрочен договор, в който да кажете да ви се направи голяма отстъпка. Това са корупционни практики. Вярваме, че в един момент, в който Тодева спре да бъде покровителствана от евроатлантическите си началници, ще влезе в затвора, където е мястото. Дали това ще стане, трябва да направим ние като избиратели на предстоящите избори. Но тази касапница, която наблюдавате в момента, този див талибански популизъм, който върлува в България под шапката на това, че е евроатлантически да се унищожава всичко и на всяка цена, стигаме до третия основен въпрос. Какви са тези, които унищожават антифашистски паметник? Да ви кажа, фашисти. Това са тези. Само че за разлика от тези, които са били и са водили Втората световна война, тези са розови фашисти. Това са едни недоносчета, едни храненици на Америка за България. И този див канибализъм спрямо нашата история трябва да бъде прекратен. Вярвам, че на предстоящите избори всеки един разумно мислещ човек ще отиде и с вота си, подкрепяйки Възраждане с номер 12, ще унищожи и ще сложи край на този канибализъм и на тези розови талибани. Да живее България!